Бай добри да слеза да каже нещо. Не мърдай. Не мърдай. Бай добри, айде да говориш. Айде, какво е? Айде! Айде, тъмата да слезе и да говориш! Айде, бе! Айде, с гръб! Айде, с гръб! Айде, с гръб! Аз се махам, аз се тръгвам. Ти ме снимай и журналистите по-скоро. После това си, те си, ти ме към утра, те си забавляват. Той да те си забавляват иначе. Не е кой ще ме спори. О, да слезе. А не може да отвори за тази дълъж. Добре, бери. Ти за лъче, давай. Не, лъче. Не може да отвори. Не може да отвори. Идва чучумите. Давай. Давай, давай. Отвори ли са? Давай, как е. Моля ви, колко да някакво било, както си начало направо. Добре, да, няма проблем. Ама, дайте по-разширен. Направо комична ситуация, това вчера не съм. Ако ме питате за това, няма да говоря. Питаме ви за всичко. Какво за става? Е, за това е комично? Това е подигравка с журналистите. Започва подготовка. Защо? От може би от 50 години насам не е имало такова нещо. Няма такова нещо. Никой как? Да не излезе да каже две приказки. Какви нови футболисти идват? Кой си тръгва? Какво ще правите? Какво става с тези? Това ще го кажем, защо трябва днес да бъдем. Моля ви се. Не тръгвате за Гърция, ето. Щом се криеме като мишки, няма да говоря за него. Няма да говоря, ето. Благодаря ви, че той не прави да ви кажа някаква дума. Браво, благодаря ви за този жест и е хубаво, че слизате и се държите човешко. Има нареждане от ръководството. От кой идва това нареждане? От Дуци ли идва? От президента сега. Не да бъркате, Дуци сега. Президента е наредил това. От утре съм упълномощен аз да говоря с всички вас, журналистите. Ето. Добре. Заповед. Заповед. Как да говорите? Заповед. Днес ето, ще ви покажа заповедта. Не си ли да. Прави лоша? Не, да не се ясно. Правиме. Как добре. Ще правим? Дай ми писмото. Ма нормално ли е това според вас, господин Пенев? Ми не изпълняваме нашите заповеди, които са ни дали.